Здравейте хора, аз съм Никито, днеска ще играем на Skywars в сервера Soulplex. Just because rank is free. Окей. Мага. Майко. Което ми бяха паднали долу, ще аз се побъркам, човек. Това падна долу. Добре, нещо друго ми трябва май. Единственото нещо, което си ми трябва в момента е един крафтинг тейбъл. Да се направи един... не, това нещо ми ще става. Това нещо тук ми стига. Окей. Вземем си това. И сега, ако ми оцеля, пъкна. Fuck yes! Fuck. Бъга. Тук няма нищо. И тук няма нищо. Айде. Да. Супер! Не! Yes. Сад. Сега пак ще трябва да ходя там. Майна. Добре, де. Идиот. Защо ще го убия този педал? Come on. Окей. Доста падна тук, остана ли нещо? Твоята! Гледай го! Бах ти ги. Добре, ако не беше хак пак на... Не, това беше хак, просто. Окей. То ли е бил хак или просто... в този две. Просто съм на лаптоп и смотания лаптоп с тази другата мишка, не знам как се казва. Съм натиснал и просто... Супер, сега ако някой дойде... Его пак тъпя, бе! Его пак в тоя, бе! Его, бе! Добре, бе! Не, аз получи той на игра, не. Само губя как. Що само при мен се телепортва, не мога да разбера. Сега пак влез, ще е супер. Тоест... Окей. Сега ще да. Не чая, бе. Всъщност първо ще си направи така, като един тапанар. Ето така. Ще направи така. Хоп. Един такав меч. Айде. Няма да занимавам с вас. Как ми лаги. Оп. Дева. Тук какво ли ще има? Чакай, ще го изненадам това. Значи. Не.
Yes! Взех ябълката. Друго не ми трябва. Къси па... Пак лети, бе! Оф! Добре, втория път не оцелих момента. Да видим монета пак, какво ще направи сега. Още ли... Аха. Да видим пък какво ще стане, ако ударя оная. Ох, майка ти! Ох, майк! Добре, тя ме уби. Добре, беше лоша идея. Ох, майка му стара. Ама про. Хакер. Нищо повече. Той не е про, просто е хакер. И просто накрая ще кажа на Pure Hate, просто да махне, в смисъл, не знам. Всъщност, много манирате ни такива с хакчета, защото всъщност аз преди съм бил с хак. Но, това е друга работа. Така. О, сега нямам такова. Окей. Съжалявам, ако има лак. И също съжалявам, ако се чува обучение от микрофона. Ама... Каквото такова. И аз да вече имам още. Ах, майка ти, ах, майка ти. Какъв е ника на тази курва? Не! Ха-ха! Ха-ха! Значи, ма... Добре, че съм бързичък. Ох, майко, майко. Само тя пренаеше аз по конвой. Аз преди всъщност бях добър, но... Отслабнах, не знам защо. Yes! Diamond. Няма да... Фак, прецаках сега. Не! Ще ме засина тук. Не, майка ти, не! Добре, вече не мога! Каква е тая работа, човек? Окей. Не знам с кой се бия или също кой се бие, но... този път светам да победя. Не ще стане, но... се опитам да победя. Сега ще направя дъма меч и ще ги приела всичките. Ах, майка ми. Оф, пак се прецаках, това имаше чест. Ай си хаба всичко до дърво. Съм тъп! Майко! Днеска съм много некадърен. Чай, аз ко съм се облегнал като някакъв откаре. Ще стоя тука... Още е 3 дъма? Чакай. Трябва да се прави, че нямам меч. Всъщност ще го преба. Педал. Не съм си лайта за скачане. Не такова е за скачане, иде. Yes, bitches. Така. Сега. Сега ако някой ме бутне, аз ще го бутна на него. Стига, То си е взел всичко.
Тук имаш чест, имаш, нямаш. Има ли, няма ли, вече го няма. Стрехме да отида при Оля, ама... Ще рискувам, макар че в този епизод само умирам. Но пък какво пък кара, бе? То пък избяга. Атака! То си мърда! Да! Успях, бе! Yes, бе! О, yes. Това е... Спечелих. Това е някакво нещо. Фък, лаги ми. О, yes. Не, този път не! Този път не! Не! Fuck you! Пера! То вече свърши. Чудесен скин. Браво. Скачаме пак и спираме вече клипа. О, фак. Окей. Окей. О, yes! 1, 2. Добре, тази игра мисля, че ще победа. Тролелеле. О, там виждам меле. И ще отида и аз. Ако тази игра победя, западам. О, фък, не. Много ги мразя тия. Няма падна, бич. Кучка. Само ще правя, бе. Може правя сега. Кучка там. Добре, бе!
някакъв Моника там. Какъв съм? О, майка ви да еба. То ще свърши времето без ти. И сега. О, да. О, добре, добре. Аха, и какво? Ха-ха! Аха! Фак! Чекай, бутнеш долу, какво бе? Абе! Мръсник. Ние се имат предимство, защото аз... Майка ми! Лошата мама! Няма да успея, няма да успея, няма да успея! Ще успея! Фак ю! Майка ти! Не! Еми, хора, това беше от мене, аз бях Никито, да ви хареса този клип, монстрира в раното. Ако е така, ако ви харесал клипа, може да дарите по един лайк, да се абонирате и да. Това беше от мене, очаквайте още клипове и чао!